Че, както знаете, от танкинг преди 10 години заедно с пристанище Варна и Аурубис отвори терминал за сярна киселина на територията на пристанище Варна Запад. През годините ние никога не сме спирали да инвестираме. Както в момента правим откриване на една нова инвестиция на Кирово място номер 2, което ще позволи за още по-бързо и по-ефикасно товаряне. 100 милиона? 100 хиляди. А, 100 хиляди, 100 милиона. 100 милиона е много. 100 хиляди. 100 000 евро, а какъв е капацитета на инсталацията? Капацитета на инсталацията е 1300 тона на час. На практика на годишна база би могло да покрие до над 2 милиона тона товарене. Така, решават ли се всички проблеми? Има ли някакви екологични заплахи? Абсолютно никакви екологични заплахи. Това, което ще видите след малко, е най-новата технология и съобразена за всичко от европейско и българско законодателство. Така че абсолютно никаква екологична заплаха. Според мен това са много стъпки напред от съществуващата ситуация. Ще ви да отцепим върху района, където се товари от другите наситни товари. Инвестицията, която направиха колегите, това е на полу танки, и сега позволява. Наистина доста по или доста нормално в поле да се товари само на киселина. Да се надяваме на добро сътрудничество и за бъдеще. Това е този терминал с благодата на Пресветия Дух и поръсен със Светената вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.